Скъпи слушатели, разговаряме с господин Николай Карстранов, който е директор на Природо-математическа гимназия академик Сергей Королев. Здравейте, господин Карстранов. Здравейте. ПМГ е едно от най-престижните училища в Югозападна България. Има ли медиен интерес към институцията, която представлявате? Да, значи ние се радваме на голям медиен интерес. Не винаги обаче той е с положителен знак. Често медиите следят за изявата на нашите ученици, сайта ни и там това, което е публикувано, често те го или публикуват в техните медии или просто използват съдържанието и казват информацията, която е там. Но не винаги нещата като факти отговарят на истината. В някои случаи нещата биват изопачавани, от което не казвам, че страда имиджа на училището, просто хората изпадат в някакво недоумение. И лошото е, че в повечето от случаите, ако не пуснем опровержение, аз избягвам такова нещо, защото само се подхранват апетитите на тези, които изопачават умишлено. Се изпада в една спирала, постоянно въпроси, до уточнения, после нови и така нататък. А често ли се случват такива жълти твърдения, свързани с вашето име и с името на институцията, която представлявате? Не казвам, че е често, но се случва, за съжаление. Не е рядко, ама большинството неща са верни, което е добре. Но има и отрицателните. Дезинформацията несъмнено е част от живота на всички нас, но особено на нас младите, защото много време прекарваме в социалните мрежи, в интернет, а и пред телевизорите. Какво е вашето мнение? Как учениците третират дезинформацията и подлъгват ли се често по нея? Честно казано, за да отсеят кое е дезинформация и кое е истина, би трябвало да се допълнително да се разровят и да видят за тези факти в някои други източници какво е публикувано. Истината е, че вие живеете повече в този виртуален, така да се нарече, свят на информация и когато нещо ви заинтригува да ви направи впечатление, много хора кликват и използват, т.е. допитват се до това, което е публикувано. А оттам се зарежда самочувствието и това, че лайковете към това, което е публикувано, се увеличават лавинообразно и един вид, щом като толкова много хора са почерпили от там информация, излиза, че то е истина. За съжаление, това е действителността. Малко хора биха... още повече те са поднесени такива апетитни неща, неверни, но апетитни, правещи впечатление и оттам многото ползватели на тази информация. Би трябвало човек да внимава с тези работи, ако може от някъде наистина, както казах преди, да потърси алтернативен източник на такава информация и може би ще попадне че нещо там е куцащо. Буди съмнение. Според вас, като директор и като преподавател, смятате ли, че е достатъчно загатната темата за медийната грамотност в училищната програма и необходимо ли е тя да бъде разглеждана в по-голям детайл? Честно казано, когато става въпрос за информация, за знания, колкото и да е незагатното, колкото и да е обърнато внимание на нещо, то винаги е недостатъчно. Поне аз така си мисля. Човек трябва да се стреми към повече знания, повече факти да натрупа. В момента, поради това, че много неща се публикуват и реално не стига време на един ученик или на един човек да отдели
време да се разрови и заради това мисля, че страдаме от дезинформация, от лъжлива, по-точно поднесена информация. И затова трябва да се обърне внимание в училище, но това за сега поне може да го говорим като нещо по всеки един предмет, а не в училище не съществува предмет, който да отделя внимание или да има нещо като раздел дезинформация, информация и дезинформация. Даже и по информационни технологии. Забелязвате ли така вълна от идеи за провеждане на дискусии, конференции, различни обучения, дори във вашето училище, без значение дали от правителствени или неправителствени организации, които да повишават да насочват вниманието на младите към това явление, наречено дезинформация? Напоследък много се заговори за това. Ние правихме и лекции по киберпрестъпност и дезинформация, идваха лектори. Вярно е, че, както споменах, нещата са недостатъчни, недостатъчно е застъпено обърнато внимание на това, но все пак има някакво начало, което е обнадеждаващо. Мисля, че нещата вървят в някаква добра посока. Зависи с какви темпове се движим, защото в информационните технологии, т.е. технологично и поднасяне на информация и създаване на информация, нещата се движат с главоломна скорост и не знам дали ще успеем да настигнем това, което се движи срещу нас, не в наша полза. Сега за финал на нашия разговор така започва месеца, който е специален за всяко едно дете, тъй като 1 юни е празника на децата, но също така на 2 юни е денят, който почитаме Христо Ботев. Дали може да отправите едно пожелание към всички пораснали, и не чак толкова пораснали, малки и големи, как те да интерпретират завета на Христо Ботев в контекста на 1 юни? Не знам за кой точно завет говорите на Христо Ботев. Аз смятам, че хората, които са дали живота си в името на някаква кауза, заслужават уважение. Още повече той не го е направил за нещо друго, а за България малкото, заради това трябва да уважаваме. Лесно се плюят хора от миналото, защото не могат да ни отговорят. Лесно се изкарват някакви факти, които очернят човека. Още повече преди малко, като говорихме, дали това е информация, която почива на верни факти или дезинформация, никой няма да се погрижи да потърси. Тези пикантните работи някак си привличат повече, отколкото ежедневните, истинските. Те не са чак толкова шарени и будещи така внимание. Бих отправил поздрав към всички хора, защото и възрастните някога са били деца. Поне докато са деца, да гледат малко по-весело и повече естествени игри, а не виртуални. А пък за възрастните, моля ви, обръщайте внимание на децата си, за да не се налагат те да играят сами в измисления свят, а да ползват истински отношения наяве, а не чрез някакви устройства. Благодаря за разговора, скъпи слушатели. Вие чухте господин Николай Кръстранов, директор на Природо-математическа гимназия Благоевград.